Имах точно 14 кинта в джоба и се чувствах толкова мъж, колкото бях преди. Кое е най-мъжкото нещо, което си правил? Когато се качих в една доста добре тунингована дрифт кола, как мърка това нещо просто наистина. Коя е най-голямата отговорност, която имаш като мъж? Сложиш храна на масата, това е основното нещо и сигурност. Жените казват, че когато един мъж има пари, той се чувства повече мъж. Вярно ли е? Не, въобще миналия месец имах точно 14 кинта в джоба и се чувствах толкова мъж, колкото бях преди, така че. Колко усилия трябва да полага един мъж за външния си вид? Аз поне обичам да не изглеждам като кошар, така че. Имаш ли мъжка рутина? Не съм от тези надарени хора с много брада, буквално имам само това. Веднъж в седмицата си я постригвам, оформим я. Един мъж повече мъж ли е, ако има брада или мустак? Като имаш брада и мустак, изглеждаш по тотално различен начин и в мое скромно мнение изглежда доста по-добре. Особено като имаш пълна брада, майка мила. Подарявам ти този серум за растеж на брада. Каза, че си нямаш, вече си имаш. Много благодаря. Прати това видео на най-мъжественият ти приятел.